споделяш нещо, което и другия го преживява. И после го научаваш вече това. Вау, какво ново нещо. Представи си, и другия има същата болка. Та даже някой път човек, споделяйки, си казва, сега ще ги фрапирам. И в момента, в който го споделя, и групата стои нормално. Няма реакция. Първото нещо, което е важно да се каже, че много хора разсъждават как това не е подходящо за тях. Нали? Защото именно този страх започва. Как аз ще споделя, как ще кажа, как това ще бъде възприето от другите, как другите ще ме осъдат. Някаква стратегия за провал. А всъщност идеята е, че когато се отпуснат, направят първата крачка и вече след първата крачка си казват следното. Добре, че го направих. Добре, че това стана. А да не говорим след третата сесия. Вече след третата сесия си казват, Господи, добре, че попаднах в тая група и как точно тези хора. Това е магията всъщност и на терапевта, на психолога. Да ги подбере точно тези хора, за да може реално споделянето да стане даже приятно.